Здравейте, намираме се в една от болниците Кирон с друг българин, който разбрахме за него, че е гинеколог, доктор Стефан Савчев и сега ще ви го представя. За първи път на интервю, преди това не сме си говорили никакви въпроси, тъй като е болница, тук имаме много малко време и всичко ще е импровизирано. На момента ще питам, ще си отговаряш, на ти надявам се няма проблем да си говорим. Да започнем така малко отзад. Защо Барселона е избрана? Това в действителност се случи едва ли не по случайност, тъй като бях на един конгрес в Испания през 2008 година и тук се запознах с професор Братакос, който е шеф на отделението в една от най-големите болници тук в Барселона. И тогава мой интерес беше основно насочен към клинични изследвания, така че останах в Барселона практически за да успея да направя докторат, след което града е трудно да не ти хареса. Да. Така че оттам нататък всъщност... Да. Значи завършиш си в България или... Завършил съм медицина в България. По-скоро във Варна и завърших в една доста проблематична година за новозавършили лекари, така да се каже. Точно ни случиха реформите в здравеопазването през 2000-та година. Така че завърших медицина в България, но практически на следващия месец вече бях зад граница да си търся реализация. Да, както много млади специалисти, за съжаление. Повечето от моите колеги всъщност са в курса, са навън. Да. И пристигаш в Барселона, започваш докторат. Как се развиха нещата, така че да стигнеш днес до... Това мисля, че е най-престижната част на болница в Барселона, доколкото съм чувала. Да, една от най-престижните болници. Действително, преди две години дори беше болницата с най-много раждания в цялата Кандидатства колония. Кандидатства ли за работа тук? Кандидатства за работа. Някой ти помогна като човек, който да ти каже има позиция, кандидатства ли? Ами беше така. Случи се така, че когато дойдох в Барселона за докторат, аз работех малко или много с една скромна стипендия, така че парите не ми стигаха. И накрая на първата година бях вече на ръба да или ще се откажа, или ще се търся работа някъде настрани. Така че седнах, говорих с шефа и се разбрахме, нали, че след обедите мога да работя някъде. За него не беше проблем, стига да вървят нещата с клиничните изследвания. Така че си прекарах около 3 седмици, изпращайки CV-та в всички болници на Барселона, никакъв отговор от никъде, накрая реших, че това не е да е варианта. Запазих се среща директно с шефа на АГ на Кирон, дойдох един следобед, с костюмче, вратовръзка, седнахме за 5 минути и това е така, значи, започнах работа. Упоритост, така да се кажа, която е типична за адаптивните българи, които по един или друг начин постигат целите си. Да, не обичам още взето да ми затварят врати без отговор. Това е като съвет към хората, които си търсят работа, но може по един начин, пробайте абсолютно всички възможни начини. Личният контакт е важен. Стига да не притеснявате някой. Да. Винаги съм искала да питам и никога не съм говорила с гинеколог на тази тема. Защо точно гинекология, един мъж се спира да работи това? Ами... Или има като съдба по някакъв начин те отвела, или точно целенасочено отследването? Сега съдбата винаги има пръст в решенията, които поне аз съм вземал. Като завърших медицина, нямах идея какво да специализирам. Завършваш общата медицина, после да... Завърших общата медицина. В България в този момент можеше да се специализира общо практикуваш лекар или да чакаш да отворят места за специализация, така че в този момент просто започнах да търся места навън. Намерих една стипендия за чужденци в Израел и по стечение на обстоятелствата имах избор между коремна хирургия и акушерство и гинекология. И понеже ми се струваше, че акушерство и гинекология е доста по
приятна специалност, си избрах акушерство и гинекология. Мога да кажа, че беше добър избор, не съжалявам въобще. Интересна е по... Интересна специалност е по няколко причини. Не е като, като вътрешна медицина, когато имаш само болни... Само лоши случаи. Само лоши случаи, възрастни хора, много лекарства, хоспитализации, които просто нямат край. Работим предимно с млади хора. Бременността в повечето случаи не е заболяване, така че се сравнително лесно. Едно щастливо събитие. Освен това, има си хирургична част, която също не е за пренебрегване. Интересна специалност. Да. Усещал ли си някога отношението като към чужденец от страна на пациенти, от страна на колеги? Да, много пъти съм се задавал въпроса, говорил съм и с пациенти по случая, понеже аз не мога да скрия, че съм чужденец, смисъл езика, акцента, го имам. С каталунски общо взето не се справям, защото никога не съм имал желание да го науча. Практически знам доста езици и просто нямам вече търпение да уча още един. Но на испански говоря добре, смятам. Имам си акцент, така че вижда се, че съм чужденец, вижда се и по името всъщност. Да. Така че много често ми се случва, нали, като влезе пациентката и винаги имат един и същ въпрос накрая, като свърши ми се да откъде си. Да. По принцип никой не подозира, че съм от България, въпреки че, нали, с изключение на някоя пациентка, примерно от Сърбия, от Румъния, които веднага се сещат естествено, но да, по принцип за типичния български, за типичния испански пациент или от Южна Америка, предполагам, че съм от Русия. Да, по принцип. Не смятам, че имат различно отношение. Смисъл, не се чувствам като отделен от колегите, дискриминира в никакъв случай. И от колегите също мога да кажа, че разбираме добре. Всеки си има националната психология от там, където идва. Нали? Имаме си група каталунци, имаме си от Аржентина, имаме си аз. Аз си сформирам една собствена група, само за себе си. И ми се сработваме добре. В принцип няма проблеми. Добре. А болницата е частна или може да приема и държавни? Тархията санитария, която има, може ли пациент да влезе или трябва да има частни осигуровки? Трябва да има частна осигуровка. Трябва да има частна осигуровка, за да влезе тук. И... Към кои или към... Почти са всички. Почти са всички. Това е това вече е практическата част, ако някой има частна, да, иска... Бизнес плана на Кирон, доколкото го разбирам аз, е да работи с повече застрахователни компании, въпреки че това намалява цената, в смисъл, което могат да му плащат. В смисъл, не си избират най-скъпите застрахователни компании и разчитат на обем, не толкова на малко пациенти с много добро. Да. Освен това си е болница, която има и доста частни пациенти, между другото. Доста чужденци идват в Барселона, специфично, за да се лекуват тук. Медицински туризъм, така наречен. Медицински туризъм, въпреки че не е кой знае колко добре развит, травматология много. Има един много известен лекар, доктор Когат, който лекува екипа на Барселона, той има пациенти от цял свят. Сигурно. При нас е малко по-различно, сега не сме вързани с екипа на Барселона, но все пак. Да. И накрая да ми кажеш за България, мислиш ли някога да се върнеш още докато работиш или по-късен етап като пенсиониран човек? Мислиш ли? Труден въпрос. Може би не. Да, на този не. Етап имаш едно мислене, след време да. Може би. Да, може би ще се променят нещата, но в момента съм щастлив в Барселона и живота, който водя тук е... За мен е нормален. Не смятам, че в България мога да работя и да живея по същия начин, въпреки, не го казвам с някаква омраза към България, нищо подобно, но смятам, че нещата са подредени по един доста по-нормален начин в Испания, специфично в Барселона, и това ми дава доста голяма свобода, която не бих жертвал.
Въпреки че имам контакти с лекари от България, виждаме се по международни конгреси. Да, нали... тук в Барселона се правят много често. Правят се много често и по принцип се виждаме почти всяка година с някоя група от България. Така че възможности има за връщане в България, но сега моето семейство е тук, приятелите са ми тук и в интерес на истината съм извън България от 2000-та година, което прави завръщането малко трудно. Да, дори може да кандидатстваш за гражданство, защото не са колко години бяха, 10 години за гражданство. Вярно е, но аз не съм прекарал 15-те години в Испания. Добре, благодаря ти за това интервю. Радвам се, че ви представих още един българин в Барселона. Стефан Савчев от болницата Кирон. Приятно ми беше.